Днес е последният ден от редовната зимна вакансия на учениците. В голяма част от училищата в страната вакансията е удължена до края на седмицата, а причината е грипната епидемия. Удължена е вакансията на учениците от Пловди, Варна, Бургас, Стара Загора, Русе, Добрич, Габрово, Велико Търново, Хасково, Монтана и Перник. Перник бе първият град в страната с обявена грипна епидемия още около коледните празници. Грипна вълна има и на други места, заболеваемостта е висока в почти цялата страна. Много пациенти опитват да се лекуват сами, но така рискуват осложнения. След грип имунната система отслабва и хората трябва да са внимателни, за да избегнат осложнения. Бронхити и пневмонии съветват лекарите.